Здравейте в този епизод за 2026 година на Палиш отиваш, в който ще отида от Пловдив до Литва, до Вилнюс по-точно, с тая кола. С тая панда на 25 години вече трябва да стане, да. Би трябвало да ме закара и да ме върне. Сега това са само 4000 и нещо си километра. Аз съм минал много повече от тях. Моята кариера е като шофьор на този автомобил. А това е и първото тестово каране, да го наречем, след като смених маслото. Значи сме подобрили нещата. Бягай ти, гълъби! Как се наработи? Според мен колата трябва да усещаш пътя през нея. Тоест окачването да не те отделя чак толкова много. Сега тая е малко, нали, може би малко се престарая в това отношение. Окачването да не те отделя от пътя по начин, по който да не го усещаш. Да не усещаш наклоните, да не усещаш спусканията. Нали, трябва да има малко, поне, малко шофиране. Малко мъка, така да я наречем. В някакъв смисъл. А и като имаш кола на газ, нещата излизат доста по-евтино. Бензина си е скъпа работа. И сега с тая война в Иран, това скачане на петрола, очаквам да са по-високи цените в Полша, със сигурност. Трябва да видя какво да взема сега за това пътуване. Ще взема хубав инструмент за гайките на колелата и ония комплект за ремонтиране на гума, дето се слага фитил. Това нещо, между другото, много добре работи. Така, моите наблюдения са такива поне. В момента съм в Петроханския проход. Никога не съм минал тук. И въобще не съм бил в северо-западна България като цяло. В момента отивам точно там. Трябва да отида днес да мина в Румъния. И за целта реших да мина през София, Монтана, Видин и през моста до Калафат в Румъния, където ще се катера вече нагоре. През Румъния, докато да стигна Унгария, след това Словакия, Полша, цяла източна Полша и вече съм в Литва. Оттам и после обратно. Но сега карам из Петроханския проход. Доста красиво е сега, каква хубава гледка се открива. Хубав проход е това нещо. Значи, тия хора, които са го построили, бая са постарали, има и канавки от двете страни. Много е различна гората. Това е първото ми впечатление, което виждам, и гледките се откриват просто страхотни гледки в момента тук в западния край на Стара планина. Видин Калафат, много по-хубав мост имат от Русе Георгиево. Мой караш с 100 да еш. Ако не разбрах къде се плаща. И тук няма никой. Вижте, моста се заплаща. Къде да го платя с този мост? Ей там може. Да, ей там ще. Вече съм в Румъния. Преди Тимишоара и след един град Доброантея, Добро нещо си, в който имаше страшно голямо задръстване. И за сега румънските пътища са с доста повече дупки от български. Дори от Видин до тая Добротея беше нещо страшно като дупки.
И голям славом само да оцелееш. Аз не знам тия хора с тировете, камионите, как оцеляват. Те имаше няколко с спукани гуми. Но доста красиво. Бая натоварен е пътя, много камиони има. Те искат да избегнат маршрута, който минават през Сърбия, за да не чакат там на границата. Сигурно и аз бих го направил, ако бях на тяхно място. Google маршрута, който предлага е през да отидеш в Сърбия до Белград, после се качиш да минеш покрай Будапеща, след това да дадеш нагоре към покрай Варшава. Той го кара през магистралите. И има причина да го прави това, защото тук през Стара Румъния те нямат пътища тия. И пътищата им са такива, минават директно през селото и там някакво ограничение. И те камионите си передашват там с 70 през ограничението 50, което аз не мога да разбера. Но поне имат маркировки. Аз съм забелязал. Имат маркировка на пътищата. Може и да има дупки, но маркировка има. При нас маркировката идва последна. Последна грижа. Въобще може и да го асфалтираме, да си го ползваме години, евентуално тогава идва маркировката. Получавате от братите румънци цяла къща. Аз сега си отивам. Цяла къща с много читава баня. Втория етаж. Получавате от тия хора. Сега случая аз съм сам за 70 лева нощувката. Аз ще говоря в евро, 35 евро нощувката. Обаче ако за двама е 40, защото не си сам да взимаш цялата къща и то реално погледнато пак взимаш двойна стая. Но цялото това нещо за 80 лева на нощувка за двама. 45 евро. Не, 40 евро за нощувка на двама. Още не съм свикнал. Много е добре. Сега не е в центъра на някой град. Близо до Тимишоара е, ама в България, наречен в Мъглиж, има и басейн вън, съм получавал много по-малко за много повече. Това е сериозен град тук, този град. Виж, не е малък, доста широко. Някак си ма набута през града да мина, вместо около него, мислейки си, че това е по-прекия път. В някаква степен не съжалявам, защото виждам какво представлява града. Въобще не харесвам да карам по релсите на трамвая. Добре, че махнаха трамвая да се отиде собствената лента. Тук между... много добре са го направили тия румънци това нещо. Браво! Хубав град. Сега не съм видял на панелен блок отдолу решетки. Което в България нямаше и втория етаж решетки и някой ще да те обере. Тук това нещо го няма. Старите сгради си ги възстановяват. Ева. Много трябва да поработим, за да ги достигнем тия румънци. Аз ще ви покажа как се зарежда газ. Може вие малко хора го знаят. Но в Унгария има... Ти си зареждаш газта и колонката е по-встрани от бензиностанцията, за да не я гръмнеш. Защраква се тука
и се натиска копчето. И се пълни така. 359 форинта за литър, което кой знае колко е това. Аз не знам. Може би за мен като чуденец ще е повече. Държиш си копчето натиснато, понякога системата е различна, или штракваш едното, само се изключва, тук държа един бутон. О, 19 литра. И после, ей така. Оп! Айде готово. Е, това е бутона, дето се държи. И сега отивам вътре да плата. Някакъв много дълъг тунел в Словакия. Малко е страшничко. Ей, хвърчат яко. Светлина. Уху! Какви хубави серпентини. Мисля, че камионите изчакват, като не могат да си вземат завоя. Да. Много движение, много камион. Мяу. Не съм си запазил нощувката в първото градче. Повече ще бъде. Мерих 3 едно до друго, там ще има и някакъв ресторант. Няма да опитам нещо по... Цяла Унгария и Словакия и половина Румъния минах на магистрали, което е много нестандартно за мен. О, тук трябва да спра. О, какво виждат очите ми? Ей това, ясно. О, тук трябва да Poďa urobiť tak večer krajším sebe alebo svojim blízkym. Kľúče mám, zasnuté je. Ale nie strešné okná. A čo robím však? Tie sa zatvoria automaticky, keď začne pršať. Takže môžem vyraziť. А това, за което всъщност спрях е ето това. Този паметник. Това е паметник, направен във връзка с битката за прохода Дукла през Втората световна война. Тук е мястото да спомена, че аз доста се интересувам от този конфликт. От конфликти като цяло, но специално този конфликт ми е просто много сериозен интерес ми представлява и затова и реших да тръгна на това пътуване по земята, а не да летя с самолет. И защото навсякъде в Европа човек може да види такива работи. Просто е уникално как тези значителни събития и битки и последствия са навсякъде около нас и следи и ние просто минаваме покрай тях в забързаното ни ежедневие, не им обръщаме внимание и лека по лека тези истории и тези тежки жертви и този тежък период остава леко забравен. И знайки, че аз ще прекосявам доста голяма част от източна Европа и ще отида чак до Литва, просто нямаше как да пропусна тази възможност да тръгна по земята и по пътищата и да се докосна до всички тези истории и битки, за които само съм чел. И съм гледал най-различни документални кадри. А е съвсем друго да отидеш на място и това е един от основните неща, които ще показвам в моите видеа. Битката за Дуклинския проход започва на 8 септември 1944 година и приключва късния октомври 1944 година. Там е работа, че всяка една битка, всяко едно сражение, в който и да е конфликт, има причини, които определят тези битки да се случват на определени места. Влияят множество фактори и събитията към времето, за да може една битка да се случи на определено място. Именно заради това ще използвам картата, за да мога малко да опиша събитията набързо, които се случват в Европа през есента на 1944 година, за да знаете защо точно тази битка се случва там и какви са влиянията от нея. Трябва да знаете, че през 1944 година есента положението на нацистска Германия е доста трагично, а тази битка се случва тук поради това, че се случват други събития през лятото на 1944 година. Аз къде бях тук на картата, може да видите. Това е паметника, при който бях аз.
ето този път натоварен от Свидник до Дукла, това е Дуклинския проход, и събитията, които се случват лятото на 1944 година, които предопределят започването на тази битка, са две. Едното става през юни 1944 година, по-специално 6 юни, ето тук на тези плажове в Франция, в района, който се нарича Нормандия, се отваря трети фронт на Европейската война. Малко хора знаят, но в Италия също има фронт, то вече към този период, който продължава една година, и това са тук едни доста тежки и дълготрайни сражения, които просто има отбранителна линия след отбранителна линия и се отваря нов фронт 1944 година. Това създава едни усещания сред окупираните страни, като тогавашна Чехословакия и особено Полша, където местното население, местната съпротива решава да действа, виждайки, че напредва съветската армия. А второто събитие е от лятото на 1944 година, което още повече създава усещането в тези източноевропейски окупирани страни, че трябва да действат като въоръжена съпротива, е и операция Багратион, която Съветския съюз започва лятото на 1944 година и общо взето за доста кратко време успява да изблъска силите на нацистска Германия извън цял Беларус и половин Украйна и стигат точно до Варшава. А преди да стигнат до Варшава и започва Варшавското въстание, което е едно много кръвово въстание. Цялата столица на Полша е унищожена и изгорена и това въстание не успява да постигне своите цели. Няколко седмици след като започва това въстание в днешна Словакия и по-точно ето в този град Банска Бистрица, той е центъра на съпротивителното движение в днешна Словакия, тогавашна Чехословакия, имат подобна идея на тази, която имат в Полша. Обаче разликата е, че в Словакия съпротивителното движение е в по-добър контакт с съветската армия и имат по-добра изградена начин на контакт, малко в Словакия са организирани всички. И трябва да имате предвид, че съпротивителните движения в отделните държави се делят между себе си на отделни движения. Едни са комунисти, други не са, трети са различни и така нататък. Общо взето да могат да се обединят всички за една цел, макар че всички искат да се освободят от окупацията, е много трудно, но словаците общо взето са в доста по-добри отношения с Съветския съюз. А източният фронт по това време изглежда последния начин, като се започне от Естония през половин Латвия, през половин Литва, тук покрай днешния Калининград, тогава този град се нарича Кьонигсберг, слизайки надолу, както казах, покрай Варшава, тук покрай Западна Украйна и точно ето този район, в който е Дуклинския проход, покрай Унгария, покрай Румъния и покрай България. Ние, между другото, на 8 септември в тази дата влиза съветската армия на наша територия, няколко дни след като са ни обявили война на 5 и на 9 септември става преврата, който предполагам всички знаете. Да се върнем на самата битка за Дуклинския проход. Това, което се получава е, че съпротивителното движение в днешна Словакия се разбира с съветската армия, те да навлязат в тяхната страна от тук, като идеята да стигнат от Полша до Прешов, това е един от големите градове там, да стигнат до Прешов за около седмица. Мисля, че беше 6 дни. Обаче това, което се случва в крайна сметка е, че успява да стигнат за 50. И това забавяне, всъщност заради точно тази тежка битка в Дуклинския проход, коства успеха на съпротивителното движение в Словакия. И то също не успяват, както в Полша, и то не успява да постигне своите цели. Тоест, независимо, че
германската отбрана, която между другото изграждана тук с доста време, да е тук по цялата тази граница между Полша и Словакия днешната, има всякакви бункери, всякакви окопи и дори днес могат да се видят. Те са просто стотици. Тук има алуминий и така нататък. Тази отбрана, която силите на нацистска Германия оказват тук в ето този проход срещу силите на Съветския съюз, опитвайки се да подпомогнат Словашкото въстание, забавя толкова много, че Словашкото въстание въобще не успява и десетки хиляди хора са изпратени по лагери, има много жертви и въобще освобождението на Словакия се забавя с много именно заради точно тази танкова битка. А когато сте тука, тя самата битка се случва и покрай този път, но основно е в този район, който се нарича, дори те го наричат ето долината на смъртта, има най-различни паметници, много такива Т-34, които са на съветския танк. И тук по този път, тук в Хунковице, на връщане вече успях да посетя немското военно гробище. Ето тук даже има още паметници. Тук нагоре има музей. Тук имаш един доста голям такъв паметник, мемориален парк. Въобще ето този район е просто покрит с всякакви форма на паметници. А в Дукла дори имаше и музей. Това е общо взето в по-широкия план за възможността на тази битка, тъй като заради нея Съветския съюз, почивайки си от операция Багратион общо взето, вместо да се тръгне директно към Берлин, решава да се отделят малко тук и това отделяне всъщност коства толкова много толкова забавяне за края на войната и влияе много негативно това забавяне на освобождението на Словакия. Това е и място, тази битка, между другото, едно малко, може би се отделям вече, но тази битка се срещат две много важни лица. Едното е Готард Хайнрих, което е германски пълководец, известен с своите дефанзивни операции, и маршал Иван Конев, който е едно от големите имена в съветската армия. По-късно тези двамата ще се срещнат и при самата битка за Берлин. Иван Конев и Готард Хайнрих общо командват армии, които непрекъснато воюват помежду си на източния фронт. Това е доста натоварен път. Това е едно доста класическо изглеждащо немско военно гробище. Това е знака, който имат, тяхната институция за такива работи. Deutsche Soldatenfriedhof. Трябва да кажа, че всяко едно тяхно гробище изглежда по различен начин. Volksbund е тази организация, която се занимава с тази дейност. И в техен стил имената са изписани с рождена и крайна дата и с чин. Ето тук е един фелдфебел на 22 години. И всеки един паметник е двама. Ето един незнаен войн, който е от тази страна. Даже не са двама, даже са повече. Вижда се на 24, на 21, 21, 19. Доста често не. Ето още един на 18 години. 26-та, 44-та година. Голяма част няма 20 години. Трябва да се даде доста, как да го кажа, уважение спрямо словаците, че са запазили това гробище, тъй като всички тия хора тук са жертви. Жертви на тези събития.
Това най-вероятно е с имената. Всички имена, които са на жертвите тук. Това става въпрос само за една битка, както виждате. Отрезвително е човек да посещава такива места. И аз бих казал в някаква степен задължително. Трябва да знаете, че военните гробища не са просто място, където стоят тленните останки на загиналите. Тази институция, тези гробища имат определен дизайн и структура, защото са преди всичко паметници, които отразяват специфичния начин, по който всяка една държава почита своите мъртви, докато същевременно цели да предаде и послание за следващите поколения. А немските гробища са много по-различни спрямо, да речем, тези на Щатите, на Великобритания или на Съветския съюз. И това много рязко се вижда и много отчетливо се вижда, когато посещавате такива места навсякъде из Европа. Ако трябва да съм честен, и аз не знаех за събитията в Дукла и долината на Дукла, т.е. след този град. Но така е, като почнеш да обикаляш из Европа и се срещаш с някакви такива останки от тая война и последици и различни битки, за които дори не си предполагал. А Дукла е известна с това, че е най-голямата битка, за която никой не знае. Най-голямата танкова битка, за която никой не знае. И е точно така. Така. Отново за същите пари, 30 и няколко 40 евро. А ако са двама, няма да е двойно, може би 60, може би 50, не знам. Получавате ето това нещо, един цял апартамент отново. Доста добре направен, свети, излъскан, нов. Банята свети, излъскана нова, с тия плочки, дето ги познаваме. Оп! Добре. Не всичко е перфектно и чисто ново, но все пак мога да светнем тук лампите. Има и паркинг. Много добре! Много добре. Ма това е автоматизирано. Такова има няколко такива стаи в някаква стара сграда. Браво!